Репортаж по зрителски сигнал. Продължавайте да ни изпращате подобни проблеми, за да може да търсим отговорните институции, когато пък и някой не си е свършил работата, за да може да решим проблемите, които са належащи. За проблемите на бизнеса ще говорим сега, заедно с председателя на Българска стопанска камера Радосвет Радев. Добро утро. Добро утро. Срещнахте се с Бойко Борисов, решихте, че ще има отсрочка за една част от бизнеса, свързан с касовите апарати, само че вчера видяхме и новината. Проблеми с касовите апарати на НАП изплашиха търговците. Какъв беше поводът за това бизнеса да бъде изправен на ногти буквално? Поне по обяснението, което стигна до нас, е, че един от операторите, който работи с НАП, е имал софтуерни проблеми, които са били отстранени до края на работния ден. Да, така е. Това означава ли обаче, че тези 50 000 вече подменени апарати ще трябва наново да се преформатират или конфигурират, така че да няма такива проблеми с системата? В НАП има създаден така един абстрактен еталон, на който трябва да отговарят касовите апарати и респективно на софтуерите, които трябва да управляват продажбите в търговските обекти, и общо взето софтуерната и хардуерната индустрия има това време, което защитихме с удължените срокове, да влезе в този еталон, в този кълъп. Като идеята е, че по този начин НАП ще може превантивно да изпълни ролята си на охраняващ интересите на фиска орган. Нелепото, което беше в по-ранния регламент, беше, че дори включително европейски или световни утвърдени софтуерни продукти, примерно на големите чужди вериги, които оперират на територията на България, трябваше също да го декларират и да го преведат на български този софтуер. Нещо, за което смятам, че беше изключително полезно и резултатно от срещата, се разбра, че там ще се търси някакво друго решение. Да, разбираме, че отсрочката е полезна. Ами да, но не само като срок, а и като смисъл. Защото на практика най-голямото кариерен оборот е в заведенията за обществено хранене, и на практика от тук не трябва да се генерализира, че въобще целият български бизнес работи в сивия сектор. И да, но криенето на обороти, голяма част от търговците, от хората в този сектор казват, ние сме честни, съвестни, изрядни, а пък искат нас да ударят, или тези правила удрят повече нас, отколкото сивия сектор. Прасте, значи най-големият товар ще бъде на онези, които са в момента в светлата част на икономиката, защото тези, които са били в сивата, те последното нещо, за което мислят, е за фискализация на оборотите. Не знам дали успяхте да видите сутринта, имаме представител на Българската петролна и газова асоциация. Те казаха, че не могат пък да спазят другия регламент в това касовите бележки на бензиностанциите да съдържат разбивка, доставна цена, ДДС, акции. Апострофа е единствено в доставната цена. Аз съм говорил с колегите, защото те каквото и да напишат, винаги ще излъжат. Ще се окаже, че ще се излъжат. Затова, защото ако приемете те, че резервуара в една бензиностанция се зарежда в седмицата от три различни цистерни, които са дошли, всяка една от тях е дошла на различна доставна цена. И тук въпрос е прост. Средноаритметично, последна доставна цена. Не, това е уточнено това, след като законодателя го е предоставил като възможност. Това е притеснението ни, защото днес е 6 март, след 25 дни това трябва да бъде регламент. Железен. Железен регламент, и те казват, ние затваряме, защото не искаме да нарушаваме закона. Реално, тези, които желаят да не нарушат регламента, нямат друг избор. Риск от криза на пазара има ли с горивата? А, не. Смятам, че няма. Криза. Ами ако затворят бензиностанциите, откъде ще зареждат? Затворят бензиностанциите. Смятате, че ще се стигне до отсрочка и тук, така ли да разбира? Не, смятам, че ще се намери рационално решение, защото апострофа не е такъв лигав. Той е аргументиран, той е смислен. Как се изчислява цената? Приемаме, че сме най-добросъвестните притежатели на бензиностанции. Знаем какъв ни е акциза, знаем какво ни е ДДС-то, и трябва да ни помогнат да изчислим. Предполагам, че също ще имат среща с премиера, защото пожелаха такава. Идея на Емануел Макрон от вчера беше разпространена в 28-те държави членки. Предлага минимална европейска заплата, това да е щит за европейския работник, като осигурява еднакво заплащане на едно и също работно място. Е, това възможно ли е, или е наистина в така сферата на... Значи, добре е да го прочетете до край цитата, защото... Съобразена с всяка страна и договаряна колективно всяка година. Значи, това изречение вчера се срещнахме с колегите от другите работодателски организации. Между другото присъстваха и нашите партньори от синдикатите, които по дефиниция би трябвало да са много щастливи от това, че Макрон работи за КНСБ и за КТ Подкрепа. Но ние се надяваме, че в това
подчиненото изречение, с което завършва основната идея, а именно съобразяването с конкретните икономически условия в отделните държави. Най-вероятно тук става въпрос за брутен вътрешен продукт на държавата, население и така нататък, покупателна способност на местната валута. На общо европейско ниво ли трябва да се реши тогава? Пак дори да е съобразено, кой ще реши? Някой на централно ниво ще реши каква е заплатата в България, Гърция, в Румъния, средната или минималната? Аз го приемам по-скоро като пореден манифест. Те обикновено в Париж излизат манифести, нали така, в човешката история. Гръмки са с тези, да, и дават, имат така амбицията да дадат чертите на светлото бъдеще. Въпросът точно е дали това обаче граничи с утопия по-скоро или с нещо друго? Или е реална визия за Европа? Айде вие ми кажете ефективността на взимането на решение от Европейския съюз. Преди Брексит. Айде, махаме тези непослушните британци. Как после работят всички тези хора заедно? Как работи в това нещо ентусиазирано подкрепя, примерно една Румъния, една България, ако щете Гърция? Как, нали, ако това стане валидно, тази минимална работна заплата, стандартна, стане такава, еднаква за целия Европейски съюз, първите, които ще изпишат, е точно този Европейски съюз, защото трябва отново да дадат помощи на Гърция да си ги плащат тия минимални работни заплати. Ами да, нас няма ли да не дадат, защото само за Гърция говорим? Не, говоря за това, защото Гърция е в, все пак с тежко дългово бреме. Нали, и за да може да изпълни това условие на господин Макрон, господин Макрон трябва да помисли как ще осигури финансовата мощ на Гърция. Само че сега в началото на годината гърците си дигнаха минималната работна заплата и без този манифест на Макрон. Вижте, Гърция направиха за последните 2-3 години доста сериозни усилия и с цената на големи лишения започнаха да възстановяват икономиката си. Означава от тази гледна ли, че точка... ние не сме го направили? О, не, ние от гледна точка на макроекономическа оценка България е много по-напред от Гърция. Много, много по-напред. Но там минималната работна заплата е 600 евро. Тук не достига до такива нива, нали? Дадено на Халкидики нямате 32 евро all inclusive, както е в Слънчев бряг. Нали има разлика? Голяма е разликата. Да. Няма и толкова брегова ивица. Няма и такава брегова. Какво да се сравняваме с Гърция? Да, да не говорим за корабособствениците в Гърция, които са самостоятелна индустрия. Само това ли движи гръцката икономика обаче неща, или има друго развитие, на което и ние може да заложим? Гръцката икономика е 4 пъти по-голяма от българската. При 20% повече население. Тъй като споменахте туризма, споменахте крайбрежата, Българската стопанска камера се обяви така с препоръки или поне с съображения спрямо закона за устройство на Черноморието, промяната, която се предвижда в концесията на плажовете, има ли опасност да се раздават плажове непрозрачно? Не, това е невъзможно. Самата процедура, концесионната, е конкурентна процедура. Тя е процедура между конкуренти. Ако субекта, раздаващ концесията, както го казвате ви, си позволи какъвто и да е субективизъм или симпатия извънредна, то най-малкото конкурента ще скочи срещу това нещо. Добре, но министъра ли ще... Но има и гаранции за това да се протичат честно и разбираеми концесиите. Вижте какъв е големия проблем. Концесията в крайна сметка се дава на нещо, което е изключително държавна собственост. Все пак обърнахте внимание на Министерството на туризма и на предложените промени, нали така? Да. И аз мятам, че това е абсолютно правилно. Аз мятам, че компетентните хора са в Министерството на туризма. Това е административен орган, част от българската изпълнителна власт, новосъздаден едва на 4 години, но той така или иначе за тези 4 години успя да създаде и да формира някакъв капацитет и експертност в този отрасъл. 12% от брутния вътрешен продукт на България се формира в туризма. А има ли опасност от това министъра еднолично да раздава плажове? Не, не, не. Смятам, че това, което е необходимо да се знае, че концесията е една от техниките, с която може да се увеличи брутния вътрешен продукт на България. Защото има неща, които държавата не може и не е правилно да оперира, и концесионните договори са онези, които могат да увеличат и да привлекат инвеститори. Колко са членовете на камерата? 8000. 8000 за последните години по-лесно ли се прави бизнес в България? Не. Защо? Защото много често се променя нормативната уредба. Бизнесът все пак е и свързан с нещо, което е дългосрочно инвестиране, дългосрочно планиране. Аз преди малко станах неволен свидетел на вашия разговор, когато чух, че 11 години, по тогава кой знае какво ще да стане. Големите
индустрии в момента планират не след 11, след 25 години какво ще бъде. И на това основание броят ражданията в България, за да могат да преценят след 25 години колко 25 годишни млади специалисти ще са необходими за телевизията, за таксиметровите шофьори, за петролната индустрия и така нататък. Добре. За липсата на кадри ще направим специален разговор. Благодаря ви много за това участие, защото там темата наистина е прекалено обширна.